По темите от деня, взлом с чукове в офис на фирма в столичния квартал Манастирски ливади. За нападението ви разказахме преди няколко месеца. Тогава крадци изкъртиха и задигнаха 65 кг каса, пълна с пари. На записите от охранителните камери ясно се виждаше и автомобила, с който обирджиите извършват престъплението. Оказва се обаче, че разследването е прекратено. Затова нека да видим сега в звук и картина как се изглеждали нещата в онази нощ през есента на миналата година. И сега да разберем защо тази изключителна наглост няма да се разследва. Повече тогава всъщност обирджиите, казахме ли го това, Вики, че колата се вижда. Колата се вижда, изнесоха цяла каса тежка от после офиса. После са ти отварили. Да, после са проверили какво има в нея. Вероника ще ни каже сега подробностите и защо се стига до тази задънена улица по този случай. Здравей, Рони. Здравейте, ето това е въпросния офис. Това е вратата, която видяхте, че е разбита с този огромен чук. Оказва се обаче, че наказателното производство е спряно. Постановлението е на Софийската районна прокуратура от началото на юни, от 9 юни мисля. Янко Сиджимов всъщност ни разказа историята предишния път. Каква обаче е причината наказателното производство да бъде спряно? Здравейте, въпреки записите, които бяхме предоставили от съседни сгради, от нашия комплекс. От колко камери предоставихте записи? Това може би са най-разкадрованите крадци, дори има и звук, чува се какво си говорят. От над 7-8 камери се вижда от къде преминава автомобила, заедно с групата, на къде се насочва. Но въпреки това няма резултат видеото, което беше свалено. Не могат да се идентифицират лицата на крадците? Да, не могат да се идентифицират. На видеото се вижда какъв е автомобила. Наистина регистрационния номер не е видим ясно. И предполагам това е причината да не могат да установят кои са извършителите. Но този автомобил вероятно е минал през светофари, не се е движил с такава скорост. Да, със сигурност е минал през светофари. Знае се, още тогава се установи траекторията, по която минава автомобилът. Но там нататък вече органите трябва да кажат. Аз лично не съм виждал такива записи. Информацията беше, тя не е била много официална, че това е краден автомобил, който се използва многократно за такива цели и че това си е група, която прави такива престъпления с чукове, но очевидно не е доказано. Да, информацията, която ние също получихме, че това не е първия случай, действали са и в района, не са от София. Регистрационните номера на автомобила са крадени. Но това просто си го знаем очевидно. Да. Нека да припомним сега пак самата история. Октомври, нали така беше 2020? Месец, да. Октомври месец 2020. Автомобила спира долу, където е червения автомобил. Слизат, разхождат се, тук до офиса, поглеждат навътре, когато охраната... Колко души бяха? Трима души. Охраната ги забелязва, натиска паник бутона, сот патрула тръгва насам, но в рамките на, може би, 40 секунди разбиват двете витрини, влизат в офиса, проверяват шкафовете. Чува се огромен трясък, да, от разчупването на въпросната витрина. Трясъка наистина е силен, тъй като е събудил живущи и всъщност дори те са слезли да проверят какво се случва. Но наистина са действали много бързо. След това влизат и нека пак да припомним къде е стояла касата. 65 кг каса. Която беше също хваната, стоеше в този шкаф. Той беше на земята, компютри, принтери, всичко беше на земята. И вътре какви пари, всъщност колко пари е имало? Около 5000 лева. Ние сме предоставили документи за тези суми. Изнасят е на ръка. Това са пари на етажната ни собственост. Това е нашия комплекс, пак да уточним, да? Да, това са средства на етажната собственост и средства, с които сме оперирали с EasyPay. И вие подозирахте, че тази информация от вътрешен човек, който е бил на общото събрание и е разбрал, че има много пари, но всъщност те са в виртуалната каса. Точно така. Седмица по-рано имахме общо събрание на комплекса, на което цитирахме какви средства има събрани по сметката на етажната собственост, но според нас са предположили, че ние ги държим физически тези средства, те не са в броя, те са в банка.
Какъв е извода? Толкова много камери, аз гарантирам за това, включително по етажите ни има и просто си пазите едни записи за спомен, се оказва. Ами да, това не е първи случай, който сме имали посегателство към жилищни комплекси. Този е изключително брутален. Да, този е брутален. Предоставили сме и друг път записи, които са с изключително добро качество, с лицата са снимани с изключително качество. Този път качество, и с звук да. Им предоставили. Този път е и с звук, но реално няма полза от това нещо. Да, за съжаление така се оказва. Ето, това е резултата. Благодарим ти, Рони. Продължението на тази история видяхме. Да видим какво ще последва. При нас вече